имам удоволствие, дето да ви представя третата сесия и нашите водещи, които виждате отпред. Аз съм Бистраценова, работя в областта именно на човешкия фактор, за който отчетоха и говорещите сутринта, че до 95% това беше Несле, мисля, България. На други места съзнае в инцидентите в АЕЦ или при самолетни катастрофи инциденти, че средно като причина за инцидента някъде 80-85% е записано в графата човешки фактор. Така, имам удоволствието да ви приветствам и за интереса, че са останали тук. Разбира се, благодаря на организаторите, че ме поканиха на този извънредно интересен форум, на който съм фен вече от няколко години. Да ви представя първия ни лектор или презентатор. Това е инженер Диана Илиева с богат стаж, специализация по ергономия, ергономични фактори, много деен участник в комитета по въвеждане на стандартите в областта на стандарти, на ергономията в България и също така с много стаж в служба по трудова медицина, а сега е самостоятелен така предприемач, организатор, лицензиран обучител, квалифициран обучител. Има много интересен сайт. Представителни материали всеки от вас има в папката, която ни дадоха с материалите в началото. Така. Много ви благодаря за представянето на материалите. Наистина, мисля, че има какво да видите от тях. Аз си позволих да не се застопорявам така пред катедрата, но нека преди да започна, да започне на видеото. Така, аз ще продължа една тема, която беше започната сутринта. Ще ви позволите да сляза. Мисля, че се виждаме добре. А трябва да се взема и дистанционното. Знаете ли защо всъщност ние правим едни от, така, както е модерно, по-добрите обучения, защото винаги с мен има още един човек и правим обучение в екип. Така не можеш да допускаш или грешките, които би допуснал, са доста по-малко, но ще стигна до Team Teaching-а и обучението в екип. Да видим сега как ще проработи жужжатата. Но видях, че ще продължа една тема, свързана с обученията. Това беше първата тема сутринта с една много добра практика и аз забелязах, че в представянето на тази практика на всъщност петте ключа, които днес ще ви представя за едно успешно обучение, бяха приложени всичките. Което така ме успокои, че явно съм на прав път и в моите разсъждения. Но, така, две думи, все пак, защото така първоначално бяхме записани като доцело. Всъщност, доцело означава обучавам. Но това е едно юридическо лице, което стои зад най-големия сайт за безопасност и здраве при работа, отговори.инфо. Общо взето около към момента към 1000 статии за нормативна база, за прилагане на изисквания за добри практики. Но доцело не е само това. Всъщност за този сайт и от името доцело има още няколко неща. Те са свързани и с опасни вещества и смеси, и с ергономия. Но и онлайн обучение, но всичко това отново е пак под една шапка. Обучения. Тоест ние сме се съсредоточили на обученията като нещо, което да правим и само за него да мислим. Не се разхвърляме върху 100 000 консултантски и други услуги и така нататък. Понякога се случва. Но все пак, обученията са не нашия акцент. Защо? Сме се съсредоточили и не смятаме, че това е една странична дейност.
Преди няколко години бях на курс обучение на обучители. В групата не беше голяма тази група. И когато се представяхме кой какво с какво се занимава, всички останали бяха от отдел човешки ресурси. И когато аз казах, ми аз правя обучение по безопасност и здраве при работа, останалите казаха, ами не, ние всъщност с тези обучения не се занимаваме. Това си е ангажимент на колегите, които отговарят за безопасност и здраве при работа. Обаче на този курс се учеше как да се прави дизайн на обучение, как да се определят целите на тези обучения. Колко колеги, които отговарят за безопасност и здраве при работа, са участвали в подобни обучения, които са преминали техните колеги от човешки ресурси, за да могат да определят целите, да знаят какво да изискват от едно такова обучение. Защото иначе какво се получава това, което каза господин Русинов? Имаме едно задължение, няма как, трябва да го изпълним, превръща се в рутина и тази година, хайде сега, тук ще ги организираме хората. Обаче какво? Всъщност, загуба на време. Тези хора се отделят от работните места. Загуба на пари, защото това все пак се плаща по един или друг начин, особено когато ангажираш външна фирма. И в края на краищата, след толкова загуби, нищо съществено не се случва. А хората изпадат в така видеото, което видяхте в началото, моля ви се спасете ни от това обучение, защото нищо интересно и скучно има на него. Именно поради тази причина реших тази презентация да представи няколко елемента. Но тези няколко елемента не са измислени, те са изживени. Всъщност, основата на нашия път към по-добри обучения беше през 2011 година, само 5 години за сега, когато бяхме с моята колежка, доктор Естатиева, на Световния конгрес по безопасност и здраве при работа в Истанбул и там участвахме в едно обучение Train the Trainers, обучение на обучители. И тогава така ни озари просветлението, ама то не било баш така, нали, излизаш и говориш този член, тази нормативна база, така правете, така правете и така правете. И започнахме да работим в тази посока. Имаме щастието да работим с водещи фирми. Пред нас е предизвикателство, няма как просто ти да отидеш в една така водеща фирма, която е с много добри практики и да не искаш все повече и повече да подобряваш. Но все пак, малко е времето, реших да избера 5 ключови елемента, с които би могло да се постигне по-успешно обучение. И тук няма да обяснявам само и основно как да обучавате, а всъщност как да избирате вашите обучители, какво да изисквате от тях. Обърнете внимание, че аз говоря за обучители, а не за лектори. Лекторстваната е лесно. Обучението е малко по-сложно. Първи елемент. Да се знае какво всъщност се цели от това обучение. Сега основната цел е ясна, нали? Спазваме нормативните изисквания, обаче всъщност така ли е? Дали все още няма достатъчно знание и трябва още първата осъзнатост така да се ориентират хората? Дали вече те имат достатъчно знание? Представете си една голяма фирма, хората по 20-30 години правят инструктажи и какво не знаят вече, как се, не точно как, ами какви са нормативните изисквания, знаят. Обаче може да се окаже, че им липсват умения, както дадохте пример сутринта. Го чухме всички. А може и да им липсва достатъчно мотивация поради превръщането в рутина. И ни трябва, правим го и това е положението. Ние предлагаме в нашите обучения, когато така комуникираме с настоящи или бъдещи партньори, над 40 теми разнообразни, свързани с безопасност и здраве при работа. Особено когато за първи път се свържем с наш бъдещ партньор и предложим тези 40 теми, много често се случва следното. Колегите преглеждат темите и тази ми харесва, и тази ми харесва, и тази е хубаво да се каже, и за тази е хубаво да се каже. И изведнъж се оказва, че за 6 учебни часа се искат 10 теми, примерно, да бъдат представени. Ама това не става. Защо се изисква и всичко се харесва? Защото няма конкретно поставени цели. Какво всъщност за тази година? Аз мога да дам един много добър пример. Предстои ни в след 2 седмици така, едно обучение. Колегите, когато ни се обадиха, знаеха точно какво искат. Те казаха така. Тази година
Ние сме предвидели и от ръководството, и в политиката на фирмата е заложено, че искаме да заострим вниманието по отношение на ергономията и човешките фактори. Затова искаме с това, на това да се наблегнем. Те предварително са определили какво искат. Но, вторият ключов фактор. Ако ти не познаваш фирмата, където отиваш, нищо не може да те спаси. Няма две еднакви фирми, виждате близнаци, близнаци, ама не съвсем. Може да си прекрасен експерт в дадена област, икономическа дейност, да познаваш още десетки фирми, но спецификите на конкретната фирма, в която ще се извършва обучението, няма как да знаеш. И затова е много от нещата, които ние предлагаме, но аз ще ви разкажа след малко случай с наши партньори, е точно това. Предварително да се направи оглед, да се запознаят фирмените документи, да се оговори какво, как се случва. Обещах да ви кажа, да ви дам пример, отново с колеги от една фирма, които миналата година ни поканиха за тяхното вътрешно фирмено обучение. И тогава ние естествено пак казваме така, хубаво е, бихме искали да направим един оглед по работните места, преди обучението да видим конкретиките. Въпреки, че темата беше, нали, тема, която би могъл всеки да се говори на всякъде държим. Ех, не всеки съвсем. За съжаление тогава колегите казаха, ми не, сега имаме поредица обучение, тук са фирмата майка, няма как да се случи. За радост тази година отново ни поканиха за тяхното вътрешно фирмено обучение. Но говорихме отново как, какво е тяхното желание и аз така плахме към мамаста, пак имам един въпрос. Така, дали ще можем да все пак да направим оглед, знаете ли обаче какво ми казаха те? О, госпожо Илиева, ние това още когато планувахме обучението, сме го заложили в програмата и само чакахме да ни попитате и сме готови. Т.е. вече бяха направили организацията, те се разбрали и знаят, че това е начинът да има едно по-качествено обучение. Така че няма как да имаме типово обучение, човек, който никога не е влизал в фирмата, да може да проведе нещо качествено, истинско. Третият ключов фактор е свързан с методите, които се използват за обучение. Също ли тези колеги, както казах, където ще имаме обучение скоро, знаеки своите цели и какво искат да знаят, да умеят техните хора, казаха, може ли да изпратите презентацията две седмици по-рано, за да видим дали в нея има това, което ние бихме искали да видят, да научат нашите хора, или пък има нещо излишно, което не е в момента сред нашите основни цели по тази тема. И така и направихме. Ето го, предварителната подготовка, първо. И второ, предполагам, че част от нас или повечето от вас в момента четат този слайд. Всъщност, дали е необходимо винаги да се използват презентации? Задължителни ли са те? Не. И с флипчарт, и с нагледни материали, практически задачи, тогава нещата стават. Да, ние също ползваме винаги или почти винаги, защото понякога сме в условия, където така не позволяват използването. И тогава се справиш с други задачи, но това не е същественото, защото всъщност правилото е намалете лекциите. Защото какво чухме сутринта? Един учебен час лекция, да я наречем лекция, и пет учебни часа работа, симулация, практическа задача, казус. Това е начинът по който всъщност да има ефективност. И вижте, всъщност, че те учебни часа са били предназначени само за инструктажите. Няма нужда от 100 теми, с които да се обсъждат. И една, и пак времето е достатъчно, и не просто достатъчно, ами може да бъде запълнено, така да го кажем, защото под формата на лекция много бързо може за 30 минути да прочетеш цялата наредба, нали, за инструктажите. Обаче, когато искаш ефективност, това всъщност нищо няма да постигне. Какви методи ще използваш, всъщност вече води и до това
какви резултати ще има. Защото ти можеш да разкажеш много неща, да ги говориш, хората да знаят уж, но да не може да ги, да не мога да ги прилагат. Ако аз сега ви прочета едно ръководство за как се шие на електрическа шевна машина, много подробно ще ви обясня, даже и картинки ще ви покажа, дали след това ще можете да шиете вече? Ами не знам дали включването на машината ще бъде, ще стане. Тоест, тук говорим за точно такива практически задачи, казуси, които да бъдат решавани, не просто разказване. И ето по начина, по който тези колеги искаха от мене презентацията, с други колеги имах тази година много добра практика, защото там първо имаше съвместна работа отдел човешки ресурси и ръководителя на отдела по безопасност на и здраве при работа, хайде да го кажа всичкото. Съвместно се определиха целите, задачите. Поиска се да бъде изпратен дизайна на обучението. Просто че не чак като научна разработка, но какво ще се използва, това беше уточнено и беше изискано да бъде предоставено като информация, да се изкомуникира предварително. Така че търсете и искайте практически резултати. Т.е. хората да могат да правят реално това, което е необходимо. Иначе със знанията пускаме един тест, те уж показва знания, пък после се оказва, че на практика нещата не са точно така. И последното, на което ще обърна внимание, доколкото знам, в България, поне за момента в областта на безопасност и здраве при работа, може да греша, но не съм срещала колеги, които да правят такова обучение. Обучение под формата на team teaching. Обучение в екип, не на екип, обучение в екип. Когато двама човека, може и повече, разбира се, но двама човека, които се допълват взаимно като знания, представят една тема. Тук не говорим, аз си чета лекцията, пък колежката ми мести слайдовете, това не е обучение в екип. Или първо, аз изговарям всичко и казвам, добре, сядам си да си правя нещо, да си чета, а пък колежката продължава. Тук говорим за взаимно допълване. И честно казано, мен сега малко ми е притеснено, и честно казвам, аз на всеки един, даже доктор Евстатиев ми помогна. Всъщност доктор Евстатиев е моя съекипник. Здравейте, колеги. Много ми е приятно, че днес сме заедно. Да благодаря на страхотния форум, защото форумите по здраве и безопасност, искам да пренебрегвам и околна среда, сега са редки, защото колко от вас поделят добри практики в практиката си с колеги? Да видя. Добре, чудесно. Чудесно, значи почти гледаме в една посока. Но защо сме Team Teaching? Аз съм доктор Евстатиева, т.е. доктор ни е първото име. Това е инженер Илиева, инженер ни е първото име. Но ние обучаваме по безопасност и здраве. Без безопасност ще имаме ли здраве? Какво пожелавате на колегите си, когато се прибират вкъщи? Върнете се живи и здрави. А когато отиват на работа, какво им казвате? Бъдете безопасни и здрави. Защото едното не може без другото. Ако един човек не е напълно здрав, той не може да си върши работата безопасно. Ако един човек не си върши работата безопасно, той няма да бъде напълно здрав. Съгласни ли сте с това? А започвате ли да сте убедени? Защото мотото на тази година много ми хареса, че не трябва да говорим за приоритети. Приоритетите ги знаем, приоритетите ги дава ръководството. Ние трябва да говорим за ценности. Да превърнем здраве и безопасност в осъзнатост. Защото ако не го осъзнаем, стига толкова. Времето. Благодаря. И да припомня, открийте целите. Какво точно искате всъщност за тези хора, които ще се обучават? След това, откажете се от типовите обучения. Идваме и разказваме нещо. Намалете лекциите. Търсете обучители, не лектори. Търсете практически резултати, т.е. питайте хората как те по време на обучението, т.е. обучителите, как по време на обучението ще въведат практическото изпълнение, същински казусите, как на практика да бъде правено нещо. И едно добро пожелание, използвайте обучение в екип. Ние можем да го направим това нещо. Обаче има едно предупреждение.
Обикновено, когато обученията се правят по този начин, има така два резултата. Първият резултат. Хората започват да мислят за здравето си и за безопасността. Обаче, освен това, те стават по-активни по отношение на безопасност и здраве при работа, започват да търсят по-добрите начини, не само за себе си, но и да ги изискват от вас и от ръководството. Така че вие готови ли сте за такива ефекти? Благодаря ви.